Тяхно топче, да. Ваш топче ли? Да. Аре, 1, 2, 3, давай. Чакай. Не трябва да тебе. Сам като трябва. Аз ли? Да. 1, 2, 3, дай. Топче на петица. На тройка имаш топче? Вкарвай го. Вкарвай го. Аре. Сам като бъде. 1, 2, 3, дай. Не! Kurva, Bober! Ja, perdole, počekaj, da? Yes! 1, 2, 3, дай. Знаете, би друго си я подава. Аре, да? Рамче. Айде. Я не съм толкова да се залечи. Аре, бе. Едно, две, три, дай. Не бе. Аре, бе, бат. Аре, бе, гаре. Аре, оцени го това топ. Така. Данчо при тебе. Аре, да? Да. Еми, толкова си мога, бат. Ще за оцелване, брат. Kurva, Bober! Може да ръка. Давай. Айде, Бобер, kurva, 1, 2, 3, го! Птица. Max Verstappen! Max Verstappen! Хайде, Макс Верстапен! Айде! Max Verstappen! Ту-ту-ту-ду! Ту-ту-ту-ду!
1, 2, Макс Верстапен! Да. Макс Верстапен! Ах, майка му дрива! Копиле! Pierdule. Ramče. Ajde! 1, 2, 3, kurva, Bober, go! Ajde! Opa, tumba, umba! Naših possession! Kako se to prigleda? Efekt sam. Ah, Bober, kurva! Da. Danko, brat! Не можем, брат, сори! Bober, kurva! Аре, 1, 2, 3! Без такива коло. Макс Верстапен, да? 1, 2, 3, да! Спирай го, Данчо. Пази ме, бабак! Пазал! Тайм аут си. Аре, 1, 2, 3, го! Мате! Само цели едно топче с другото, брат. Науче! Аре, Макс Верстапен! Ту, 1, 2, 3, го! Какво не си оцели дългата циганска му работа? Аре, 1, 2, 3, го! Путюшка му работа, лата. Аре, само не се замерим, ако може. Аре, Аре, ни се деме сега! може да си го оцелим. Ти от чалгите на Дани ли си? Не те чувам. Уръгна свечка. Айде! Как ще влезе ръчката? Як? 1, 2, 3, да. Може да сменя по средата. Да, знам. Може да сменяме. Можем да си държим ръчките. Абе, аз моля, че това ръчката е така, както си играеш. Майде. Няма да е майде по-прави, тя ще получи скъпи така. Да, знам. Еми не, така. Не, така да. Ама, ако не по време така. да игра... Не, не да е мъж. Ако по време да играе така и ако трени да е Да, майде, може да да, се това. Който са част на миксалата. Айде, 1, 2, 3, да. А как мина това отзаду, майка му дева? Я. Пикнаха и момче. Посягам там, няма нищо. Нещо търсиха там. Аре, 3, 1, 2, 2, 3, 1, старт. Айде! Не, Ники. Ой. Така е смело.
Стегаме. Да. По-бавно, Коле, по-бавно. Айде, потърси и тъй. Коле, мога Не, потърси. гол. Не знам, че Той е гол. Аре, да. 1, 2, 3, го. Гарев, къде спиш, бе, брате? Аре, 1, 2, 3, го. Това ще ги фиален топче. той беше дета тук. То се удари на 3 места, това топче, брат. Аре, 1, 2, 3, го. Там бях. Брат, кое да паза? Сори, спасен. Да. Аре, 1, 2, 3, го. О, брате, бати кеф, свърши се с това футбол. О, слава на Бога. Това беше единствения мач, който ми беше кеф да го играя. Какво? Това беше единствения мач, който не ми беше кеф да го играя.